В зависимост от своите притеснения и цели, известно е, че можете да използвате йога за лице, за да се насочите към всяка област на лицето си. Напрежението има тенденция да се натрупва в челото, веждите и челюстта. Ако сте напрегнати в някоя от тези области, изградете рутината си около тези места. Бръчките са често срещани около челото, очите и устата. Когато започнете да практикувате редовно йога за лице, несъмнено ще видите резултати. Колко бързо ще се случи това, зависи от вашата възраст, начин на живот, състоянието на кожата и навиците ви. Резултатите върху лицето са много по-фини и се появяват бавно и постепенно. Някои хора забелязват разлика още след 2 седмици, други се нуждаят от повече време, за да видят резултатите. Но, за да сте сигурни, че напредвате, добре е да направите няколко снимки преди и след. Наръчникът по йога за лице с 30 практики за блестяща и здрава кожа ще ви запознае с най-добрата естествена алтернатива на скъпата козметика за лице. Тези уникални и същевременно лесни упражнения ще ви помагат да изглеждате по-млади и по-красиви.